Поглед сега и към още международни теми. Кабинетът в Германия одобри удължаването на периода на работа на трите атомни електроцентрали в страната. По план на работата им трябваше да приключи в края на тази година, но рязкото поскъпване на цените на електроенергията доведоха до промени. С подробностите за ситуацията в страната предава кореспондентът ни Натали Пашева. Здравейте! Темата за удължаването на живота на атомните електроцентрали в страната е всъщност един много дълъг дебат, довел до известно напрежение в управляващата коалиция. Краят му сложи решение на канцлера Олаф Шолц. Бундестагът и Бундесратът също трябва да дадат съгласие, като се очаква това да се случи до края на ноември. А в страната първа голяма хранителна верига реши от следващия месец да затваря по-рано магазините си, за да допринесе за спестяването на електроенергия. За сега това ще важи само за предстоящия зимен период. Това не е изключение. Някои филиали и на голяма мебелна къща също затварят по-рано, а в големи търговски центрове спират ескалаторите, за да пестят енергия. Заради същата кауза и много компании връщат хоум офиса за служителите си. В завода на автомобилен гигант пък температурата е намалена до 17 градуса и на работниците там се раздават топли дрехи. Появи се случай и на първа детска градина, намираща се в малко населено място, за която се обмисля дали да не бъде затворена и децата преразпределени, и всичко това отново с цел пестене на енергия. Заради покачване на цените и на хранителните продукти се стигна и до друг случай, който предизвика полярни реакции в обществото. Децата от детските градини и училища в Фрайбург вече ще получават само вегетарианско меню. До момента имаше два варианта и децата избираха, а за бъдеще няма да има опция за меню с месо заради драстичния скок в цените.